Не, това няма шанс да го пробвам. Ио! О, не! Да. Сега ще повърна сигурно след това. Мирише много гадно. Хора, не. Това е... Странно е. Странно е, много е странно. Уау! Да. Не сте ли? Да. Искам да го изплюя. Уау! Гадна бисквита. 7 лева. 7 лева за солети. Ако не са вкусни тези солети за 7 лева, аз ти имам мини спос. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което Мел ми е на гости и заедно ще пробваме странни различни храни. Имаме китайски, японски, турски лукум. Да, и всички неща изглеждат много странно. Не сме ги тествали. Ще бъде интересно, наистина не сме пробвали. Аз поне не съм пробвала нищо подобно, така че ще бъде много интересно. И аз никога не съм пробвала нищо. Освен турския лукум, ама това е като добавка. Да, той не се брои толкова. Да. Но пак е някакъв интересен, защото има някакви неща вътре. Да. В него, така че ако искаш може да започнем. Хайде, с какво да започнем? Ами... Не знам, но мен, честно казано, е това ми е най-интересно. Ако искаш може да го почнем. Добре, значи почваме с... солети, които са с мача. Солети с вкус на мача. Миришат много на мача. На нищо не ми. Ти обичаш ли мача? На нищо не ми мириш. Аз не обичам мача. И аз много не обичам. Аз брахме да кажем, че солетите са китайски. Ами добре, нека да ги тестваме. Уау! Не очаквах да е зелена. Ами да. Cheers. На мен не ми харесва. Има вкус на шоколад според мен. Да, шоколад с мача. На мен също ми харесва. На млечен шоколад по-скоро, нали? Усещам някакво мляко. Да, но сега втори път като си гризнах, усещам вече повече и мачата. Да, на мен не ми харесва между другото. И на мен ми харесва. Колко оценяваш? От 1 до 10? От 1 до 10 аз си давам 8. Аз си давам 7. Колко си критична. Добре. Кое е следващото нещо, което ще пробваме? Нещо солено. Е това например? Добре, айде да пробваме. Айде ти отваря. Това е чипс вкус на калмари. Отново от китайския магазин. Изглежда така. Да, това според мен е най-така готината опаковка и най-интересното, което е. Да, изглежда много такова шарено китайско точно. Да. Мирише ли? Мирише странно на... О, не. На старо. Да. Не знам дали се вижда, но приличат на малки калмарчета. Тестваме ли? Нищо особено. Нищо особено. Не е лошо. Напомня ми на някакъв снак, с който съм яла преди много години. Точно на бестини. Да, може би. На бестини с бекон. Макар че аз не усещам бекон. Аз усещам нещо... Не знам, не мирише добре със сигурност. Да, мирише на стар. На някакъв стар снакс. Да. Не, не. На мен не ми харесва. Ами, аз му давам 4. Аз му давам 3. Колко си критична. Да. Аз предлагам да си сипам нещо за пиване. Добре, например, имаме... това. Имаме две сокчета. Да. Едно от тях изглежда доста интересно. Може да го покажеш. Това да. Това ми е много интересно да го пробвам. Изглежда много лятно и много готин цвят. Готин цвят е. Това е лимонада трипъл мелън. И най-интересното е, че вътре има концентрат от сладък картоф, ябълка и репичка. Уау! Да, това е от японския магазин. Да. Разбъркахме ли? А, не. Не. Упс. Така. Много як цвят, вижте. Да. На здраве. Има много странна миризма. Не знам дали я усети. Не. Но наистина ли не я усещаш? Но нещо мръсно ми мириш. И вътре има
То няма да се види, обаче вътре има като някакви такива портокалчета. Все едно някой е върнал от сокчето. Не! Така изглежда. Не ми изглежда на портокалчета. На какво има вкус пред теб? Не знам, на мен ми прилича малко на тези сокчета едно време, дето имаше Калифорния. Не, от тези Калифорния дни сокчета, които се... сламката се боцваше. Да. Защото те бяха една идея по-наситени и по-сладки. За мен това наситено ли? На мене, да. Наистина ли? Mm-hmm. На мен няма вкус на, не знам, някакво много ефтино гадно сокче. Да. А това струваше 7 лева да. Бутилката. Така че очаквах повече, и честно. И аз очаквам повече. Но... Единствено упаковката е готина и цвета. Да, само заради цвета му давам 2. Иначе... Едно. Едно, не. Ще дам и много интересно до края на това видео по-ниска оценка от теб за нещо. Според мен... Сега ще видим. Аз съм си набелязала нещо, което ми е много любимо. Почти съм сигурна кое е то. Няма така, да ти казвам. Аз знам. Да, това мочи, е. Мочи, познах ли? Обожавам мочите, обаче аз много обичам мочите, които са като сладолед. Всъщност има студени мочите и те се държат, нали, в хладилник, фризер и вътре самия пълнеше като сладолед и е страшно вкусно. Това никога не съм го пробвала, то не стои в хладилник, то по-скоро си е нещо като... Десерт мочи с вкусна слада картоф таро. Да. Според мен това ще е много интересно. Лепка фурис 24%, таро паста 23%. Добре, нека да го отворим, аз никога не съм яла моч. Никога не съм яла. Може би е супер странно, но никога не съм. Аз също не съм яла много пъти, обаче си спомням, че открихме в Париж един мочета много готини. Оттам съм яла, да, много е, много е интересно. Никога не съм яла. Интересно ми е да го тествам. Окей, така ли изгледа за мочета по принт? Да, а ти какво очакваш? Не, това няма шанс да го пробвам. Ще го отвори и покажа. Очаквай да е твърдо. Не, това е като желе изглежда. В смисъл като желе е консистенцията. Мразя желе. Отврат. Чакай, запази се реакцията да ви. Добре. Просто много ме натърти. Това е миризма. Така. Изглежда ужасно. Мириши го. Ио! О, не! Така ли мириша с мочетата? Може би заради сладкия картоф. Мириша на пържено, много да. Силно. На старо олио в фритюрник. О, и тя е толкова силно миризма, че аз чак тук я усещам. Искам да го питна. Ио! Ио! Изглежда като сурово пилешко месо, вижте. Ужасно е. И е точно меко олни. Да. Мисля, че трябваше да си приготвим вода. Да. Сега ще повърна сигурно след това. Не изглежда хич добре. Пробваме ли го? Мирише много гадно. Напържено. Аз не очаквах. А изглеждаше, опаковката му изглеждаше най-добре. Хайде. Много е гадно. Ще го гълтам. Не, абсурд. Няма шанс да го изям това. Не спи да малко гадния сок. Това вече повече ми харесва. Макар че мирише много странно това сок. Не, това е отвратително. Оля, ужас, това мочи беше... Хора, не. Това е... Тук да направим една скоба, купихме го от Минисо магазина. Да. Не си го купувайте никога. 11 лева. 11 лева. Това са най-лошо похарчените 11 лева, според мен. Наистина са най-лошо. До сега. А изобщо за нещо гадно, което съм си купувала от магазин, вижте, това бие всички рекорди. Ужасно е. Това даже, аз честно казано, както казах, много обичам мочета. И обаче, това... Не, аз моето го изплюх. Е най-гадното нещо, не което си да пробвам. Не можах да го издъвча дори. Колко го оценяваш? Има ли нужда да питам? Аз минус едно. Може ли минус? Може и аз му давам минус едно. Много беше гадно. Много гадно. И също не очаквах. Представях си го да има вкус на бисквитка. Не знам защо да е твърдо. Отгоре имаше
като пудра захар с едно, но си представях, като тия 100% си ги яла някакви кораби, да, за Велик ден или... Да. И просто да имам пълнеж вътре, така си го представях. Много гадно. Аз наистина, ако го пробвам с затворени очи, никога няма да кажа, че е мочи. Пък не си да си оправиш косата, с едно си лепка. Това е време. И аз бих си взела една. Кое е най-вкусното мочи, което си яла? В Париж бяхме открили в един супермаркет. Забравих как се казва точно тези супермаркети, ама може да сложиш в описанието, като се сетя. Мочетата са страхотни с кокос и с манго. И шамфастък. Това са ми любимите вкусове, но наистина нямат нищо общо с това. Просто... Пак ли е желирано? Не, те са по... В смисъл, пак е от ориз, самата обвивка. Просто вътрешността е сладолед. И всъщност като е... Не, не, няма нищо общо с това. Това не знам. Това е нещо много странно. Мен чувство, че беше отвратително. Надявам се, другите неща не са толкова гадни, макар че имаме две, които изглеждат ужасно. Аз мисля това да го оставим за накрая. Според теб това ще е вкусно ли? Да. Според мен това ще е много гадно. Обаче нямам още сила за... Искаш да пробваме тия бисквити? Това са бисквити. А, крекер е с вкус на лук. Да. Добре, не знам, че реших, че те ще са вкусни. Изглеждат така. Пак са от китайски магазин. Мисля, в момента съм много щастлива, че купихме малки разфасовки. Имаше доста от нещата и в големи, така че мисля, приехме много. Да. Ако решите да тествате, според мен това е най-добрия вариант, защото просто рисковате изобщо да не ви харесат нещата. Готова ли си за лучен крекер? Да. Аз обичам между другото такива снаксове с лук. И айде да видим, да решим да дадеш висока оценка. Аз искам да помириш първо. Пак не мирише добре. О, не, пак мирише на поръжено гадно нещо. Да, явно в този магазин. Така да не от магазина, ами просто китайските неща са. Мирише на лук, сега тук помирисах едната. Странно е. Странно е, много е странно. Хем е сладко, хем е с лук. Усеща се вкуса на лука, да. Но като го гризнеш първо, има сладък вкус. Да. Което е много странно. Аз не знам тези бисквитки как се хапват с чай, например, или просто като снак. Аз по-скоро си го представям такто. Не, аз не бих ядала. Аз не бих я дояла. Еми, аз си изядох, но... Да. Колко и даваш? Аз си давам две. И аз си давам три, айде от мен да ми е. Имаш малко сладко. Еми и заради сладко, толкова беше само гадния мирис и вкуса на лук, щях да й давам нула. Аз предлагам да пробваме втората напитка. Добре. Това е сок с вкус на портокал. Пак от китайски магазин. Също ужасен. Ами общо взето, като гледам съдържанието. Стръскай го, ако искаш, защото може. Така. Аз мисля, че това ще е по-вкусно. Мислиш ли? Да. Обедена съм. Да, но. Трябва нещо да ни хареса. Нищо. Мисля, че толкова или не. Не, стига. Не искам. Може да е много вкусно. Не трябва да съдим по външния. Има вид на такова алоя, ако сте пили от магазина. Мирише хубаво. Свежо е. Мирише хубаво, обаче според мен ще мирише малко на лекарство всъщност. Не ти ли мирише на тия те лоу хот? Да, мирише. Обаче аз харесвам такъв аромат. Мирише на витамин С. Да, мирише на витамин С. Хайде да си изпием витамините. Вътре има парченца. Много ми е сладко на мен. Ама не е гадно. Смисъл... Не е гадно. Просто е някаква странна консистенция, защото това не е като сок. Като лото е. Да, като леко желе с парченца. Парченца кокос. Портокал? Кокос. Парченца кокос. А, кокосови купчета. Той е с вкус на портокал, затова мирише на витамин С.
И е а, усещаш ли кокос? Аз не. Да, ето тези парченца са кокос. Колко му даваш? 3-4 Уау! Да. Наистина ли? Да. Може би след всичко, което изядохме, имах нужда от нещо свежо и така. Не бих си го купила, разбира се, втори не. Път, ама... Кай мое. Мисля, че е време за нещо вкусно. Искаш ли? Аз мисля, че това е най-вкусното, защото е най... Добре, айде да го оставим за накрая. Айде най-гадното. Добре, това е бисквита с вкус на морски водорасли. Изглежда ужасно. Изглежда много гадно. Изглежда толкова ефтино и мазно. Според мен това ще е ужасен мирещ има от сега. Наистина е много мазно, от сега го виждам. Страшите. Много, вече ми писна, няма ли нещо вкусно да има? Йо. Не. Изглежда като халва малко. Не мирише лошо. Мирише на мирише пак на пържено. Не ми мирише на пържено. Я да помириш как. А, да, мирише на пържено. Мирише на пържено. И е меко. Очакваш ли да се че е хрупкаво? Ох, да, меко е. Ми добре, да пробваме да изчупим, искаш ли? Според мен, на какво според теб ще има вкус? Няма да е на тия оризовите неща. Според мен това е като тези зайо-байо приличащи консистенция. Виж колко е, това е вафлено. Искам да го изплюя. Не е толкова гадно. Не мириш и на водорасли. Ужасно е, толкова е мазно. Като подметка е. Пробвала ли си? Не, обаче е като подметка. Като подметка. Да. Много е гаден вкуса според мен, защото това е супер мазно. Само като си гризнеш, може да усетиш олиото в устата. На мен ми е много странно. Наистина дали хората ги харесват тези неща? Знаеш ли, може би са заредили някакви супер странни неща, сигурно имаме и ние в нашите магазини, които никой не си купува и са супер долнопробни и пълни бокулци. А всъщност може би хората ги харесват, не знам не, смисъл. Не, мислиш ли? Не, аз не искам да го държа, защото е много мазно. Ето тук. Не на вкусните сурлети! Малко алое е време. Витамин С. Коя ни е най-високата оценка? А, за тези. За сулетите. Седе моята. Аз 8 ли ми дадох? 8 да. Май. Да пробваме ли лукума? Добре, отваряме лукума, който... Аз съм развълнувана, защото знам, че ще ми така. Има различни видове с ядки и с някакви други неща. А този лукума къде е? От Турция. Да. Добре, няма ядка. Има, ето къде я. А, има, добре. Еми, взимай. Айде. Жълт ли пробваш? Еми, видях ядка. Добре, да я ще си. Искам да ми е вкусно вече. Хайде. Тук. На мене ми прилича на типичния български лукум, който е от едно време. В смисъл, между другото, в Турция има страхотни лукуми, които... Аз по принцип не обичам лукум, но като бях в Турция, те са на грамаш, нали, с шоколад, с ядки, но наистина страхотен лукум. Този е обикновен, в смисъл, нито ми харесва, нито не ми харесва, просто е стандартен лукум. Харесва ми заради това, че имаше и ядка вътре. Мисля, че беше лешник моето. Моето май е шамфестък. Интересно, много обичам да. Шамфестък. И е сладичък доста. Колко му даваш? 5. Ама 7. Сладко е, харесва ми. Според мен това ще е по-гадно от това. Да, със сигурност. Така че нека да го тестваме. Добре, аз за това съм най-развълнувана и още като го взехме, така, нямах търпение да го пробвам. Това е традиционна китайска сладка с кафява соева паста. Изглежда така. И отново е доста мазно. Много мазно изглежда. Много е мазно. Обаче, знам, че това има е много типична храна. Виждала съм едни рибки, предполагам и вие сте попадали на такива видеа или снимки. Рибки, вътре има бобена паста, те ги правят на момента и са топли по принцип. Та не знам това как ще е. Сега ще го тествам. Получвам да се рисува.
изглежда странно. Това е като... Уау! Изглежда много добре! Изглежда добре вътре, наистина. Е, хайде, взимай половинка. Не е толкова зле. Ужасно е. Като меден кайм. Харесва ми. О, не, ужасно е, има вкус на нещо много гадно и е много мазно. И не мога. Тежко е, обаче ми харесва. И защо не е сладко и е много странно. Като кекс. Гадна бисквита. Според мен няма нищо общо с кекс. Много е мазно. Не. Аз му давам 6. 2. 6. 2. Добре, последното нещо, което според мен ще бъде най-вкусно, да, е солети покис вкусна шоколадови бисквити. Това го взехме от Минисо. 7 лева. 7 лева за солети. Ако не са вкусни тези солети за 7 лева, аз имам в Минисо после... Да. Колко бяха да ми там помни? 3,80. А, 3,80. 3,80 за тия бисквити са окей, okay. Бих си ги купила солети. Пак. Солети. Добре, солети. Обаче 7 лева за това, това според мен трябва да е много. Да. Като цяло храната, смисъл тези неща в Минисо бяха по-скъпи от китайския магазин. А, те са по-отделно. Да. Готино. Share happiness. Найс. Мириша добре. Обожавам такива солети с шоколад. Аз никога не съм яла. Да, бе. Да, това ми е първия път, в който ям такива солети. Шегува се. Не, не се шегувам. Айде, дай. А, има такива и с Орео по принцип. Аз знам, че и в Минисо е имало преди, така че... Не ги хванахме да сега. Ял съм много по-вкусни солети, да, с шоколад. Той шоколад ми е много... Странен е. Странен, някакъв много ефтин. Да, да, точно ефтин шоколад. А е 7 лева. За колко грама? 77 грама. Не ми харесват на мене. Мисля, остават. Обаче... Не бих си ги купила пак. И аз. Мисля, че по-скоро се... заложили на опаковката, защото изглежда добре и е симпатична. Обаче... Пред мен тая е много по-яка смача. А те пак са поки. Може би така се казват... Share happiness. А това е един, това е един бранд всъщност. Оле, да. Покажи тези. Това е един бранд. И обаче този... това го взехме от китайски, пък другото от Минисо, но това е в пъти по-вкусно. Японски ли съм? Производител, Хонг-Конг, Минисо. Шанхай. Да. Но това не ми харесва. Много, много ефтин вкус има. Някакъв шоколад да съм си купила за 20 стотинки. Но те са вкусни. Дай да си оправим вкуса с още една солет. Значи, това е единственото, което ми хареса май, нали така? Да, това даже бях, пак бих си го купила. И аз. Много ми хареса. И на мен. Много са странни, но са много, да, вкусно странни. Много са готини. А това? Това не ни хареса май. Не. Чипса беше гаден. Чули се дали имаше нещо друго вкусно, но май не. Ами това беше всичко от нас и странните продукти, които си бяхме купили да пробваме. В канала на Мел ще има втора част на видеото, в което ще тестваме вкусовете от 90-те. Да. Надявам се да ви хареса, защото идеята ни е по-скоро да се върнем назад в времето и да си припомним онези вкусове, които преди е имало и съответно да видим дали са същите като едно време. В нещата, които Мел е взела, аз така успях да видя някакво, за които много се вълнувам да тествам. Да, аз също. И със сигурност ще е по-вкусно от това. Да, и аз съм убедена, че... Така че ви очакваме в моя канал. Да, идеята ще има линк в описанието да гледате втора част на видеото.
Благодарим ви, че гледахте това видео. Надяваме се да ви е харесало и да ви е било интересно. Ако е било така, можете да го харесате, да се абонирате за канала ми и да посетите канала на Мео, да се абонирате за него. И чао и до скоро!